Елена Мила, дойде ноември. Така е. И как дойде? Добре дойде. За добро. Хубав е месеца, не от най-хубавите, но то не може винаги да ни е много хубаво. Понякога Що? Трябва да ни е само и хубаво. А, добре. Да. Все пак е хубаво. Да, така е. Месец е с път на живота 9 и всъщност е вододел между старото и новото. Ще има малко борба и трудности, но като цяло аспектите са добри, спокойни. Изисква се да бъдем малко по-борбени. Трябва да се стегнем и да проявим воля. Много е важно да се справяме с ситуациите, като мислим, защото мисълта е най-важното нещо през този месец. Има 5 критични дни, в които трябва да се внимава. И всъщност месецът е за приключване. И ако някой не е направил нещо, всъщност сега е момента да направи всичко, което трябва да приключи и е отлагал в годината. Най-добрите дни са 15 и 22. Хората могат да плануват абсолютно всичко важно през тези дни. Съответно, критичните дни са 5, 14, 23, 24 и 25. Тук трябва да се превентира здравето и да се внимава за настинки. Uh-huh. Да, сега Гала, знам, че ти не обичаш да говорим за лошите дни. Да, но се налага, викаш, давай. Но понякога се налага, да, защото все пак в живота има баланс. Сега, дни за брак през този месец, които да са добри и да гарантират добро бъдеще, няма. Но пък има хубави дни да си извадим лични документи. Това са 3, 16 и 21. Съответно, ако някой трябва да си сменя мебелите в къщи, подходящите дати за купуване са 12, 13 и 30. Избираме тези дати, за да може, когато правим покупка, тя да е трайна, да не се чупи и да и се радваме дълго време. Дни за реклама и усилване на бизнеса са 10, 16 и 28. Подходящи дни за зачеване, засаждане на растения 7, 16 и 27. И дните за кръщене на малки дечица са 17, 26 и 27. Гала, сега цвета на месеца е червен и пурпурен, но тъй като месеца е с вибрация 9, можем да използваме абсолютно всички гами. Тъй като в числото 9 се съдържат всички числа. Да. В крайна сметка и всички цветове. Съответно и музикалният тон е абсолютно всички гами, но преобладаващият е ла. Добре. И кристалите са аметист, цветята, хризантеми. И то си е и времето на хризантемите. Да, времето е, но и като цяло вибрация 9 е подходяща за тези цветя. Лечебният код го знаем, 379, най-вече се използва за кармичните критични дни, защото неутрализира негативите. Сега, за родените на първо, 10, 19 и 28 число, месец за работа, за приключване, да се организират добре. Животът на тези хора се пълни и всичко им идва на готово. Ако нещо трябва да се довърши, то сега е точният момент. И при тези хора вододел. За родените на 2, 11, 20 и 29 месец за преживяване на щастие, т.е. с път на живота едно, да опитат нещо ново, да дойдат на себе си, фантазиите им се развихрят, вълненията се увеличават и тук им се препоръчва да правят най-доброто за себе си, тъй като единицата е свързана с личното щастие. Браво. За родените на 3, 12, 21 и 30 месец за търговия, семейство и роднини, тук акцента при тези хора ще са битовите неща, да си уредят храната, материалното и са им важни уговорките и партньорствата. Те показват на какво са способни, провокирани са от събитията да го покажат. Просто нямат друг избор. За родените на 1, 10, 19 и 28 месец за работа, организация и приключване, животът с оп. Ние тук повторихме малко. Така, да, е, добре. Случва се. Да. За родените на 4, 13, 22, 31 месец за лесно и бързо нареждане на нещата, защото месецът е с път на живота 3. Спокоен, пасивен период, който не изисква от тях много да се движат.
и да полагат усилия, носим хармония и успех, без много-много да се пренатоварват. Трябва да използват шансовете си и да не ги пропускат. За родените на 5, 14 и 23 число, месец за наложителни ремонти, преминаване през ядове и трудности, за тази група хора месецът е най-слаб. Възможно е да имат някаква криза, с която трябва да се справят и трябва да превантират стомаха. Да, защото е възможно да имат стомашни проблеми и съответно нумерологичният съвет за тях е превенция на здравето. За родените на 6, 15 и 24 число, месец за социална изява, популяризиране и усилване на социалните контакти. Личният акцент е върху семейство и близки хора. Изисква се яснота, точност и навременност, за да са успешни. Трябва да спазват правилата. И за родените на 7, 16, 25 число, месец за любов и приключения, красив период за пътуване. За тази група хора месецът е най-добър, защото е с път на живота 6. Могат да отидат някъде, където до сега не са били и да посетят красиви места, но трябва да внимават с риска. Периодът им е за купон, веселие, могат да си закупят кола или телефон, ако им е необходимо. За родените на 8, 17 и 26 число, месец за всички, за високи постижения, за полет с самолет, могат да отидат до чужбина или да изкачват върхове, подходящ за изолация от шума и проверка на качеството на живот. Море в чужбина ще им се отрази добре. Трябва да вярват в себе си. Добре. За родените на 9, 18 и 27 месец за свършване на много задачи, за претване на ръкави, не трябва да се нагърбват с всички задачи на куп, защото може да им дойде в повече, да са неудовлетворени. Периодът има за финанси, сметки, уреждане на бита и тук мотото също е спазвам правилата и сроковете. Еми, чудни сме. Да. Общо, взето, както каза, добър месец. Да, добър месец. Има си и добрите и още дни, но да. Имаме и как да ги неутрализираме. Точно, имаме си така. Код, всичко е наред. Да. Благодаря ти, Милена. Асито идва да ни разказва много за Асенце, какво за Смилянския боб и други чудесни неща. Беше на фестивал Асито на Смилянския боб. И ще готвим боб и още. Продължаваме след реклама.